Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където аз и монстъра ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако все още не сте разбрали, аз и Цецо ще се изправим на Viva.com Game On. И първата битка, на която ще се изправим двамата, е на Minecraft Abba Caving и ще се проведе тази събота в стрим канала ми. Но, тъй като той е адски добър, ще ми трябва вашата помощ. И ако отидете да коментирате под ето този пост, хаштаг Team ShadowHex и съберем повече коментари за моя отбор, отколкото неговия, ще получим предимство по време на битката. Така че линкче към поста ще оставя долу в описанието или на пиннатия коментар, а ви имате право да коментирате само един път. Разбира се, ако желаете още трансформиращи състезания, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Айде! Ичо Странс такси! Ела и ме вземи! Забравих номера, го бях научил. Такситата на Враца! Не, какво беше? 05-50-50. Не, какво беше? Номера го забравих, имаше два номера, бяха толкова лесни. Добре! Айде, ние сме! Аз съм най-отпред. Аз съм най-отзад. Ма най-най-най-отзад. Супер. Буквално на първа линия съм. Вече съм на пътя даже. Еми, аз съм 24-ти. Супер, супер. Там да си останеш. Дори съм удален от Slipstream според. Взе едно второ място, не ти трябва повече. Ей, ей, чукундур. Дал бог, бедро. Толкова бях назад, че не можа да остана с групата, сега изоставам всички дърпата освен мен. Леле, няколко човека се... Някак се взриви. Да. А, той е на такова! Даде контакт е, виждам те, виждам, стига. Пак полицей, някой получи! Някой получи с ракетно, да. А не, с опресор е бил. И после автобуса и го шашави. Бате, леле, той фара нагоре! Чакай, Васе, минавам те. Ти с какво си, бе? Леко, леко да не ме прекинеш. Не ме прекинаха. Бате, то с това какво прави? Ракетното. Не знам. Майко мила. Бат, как ще направиш пит маневра на запоя, бе? Оп. Това автобус е по-бърз от Фриклауре? Той автобус е бърз, не забрави. Знам де, ама, леле. Ох, тая мойта кола. Не, се отделям, не мога да ми спрема. Аз се отдалих тука и... Напред е добре положението. Напред положението е добре. Само ако ми даде и хубава кола, обаче... Жилото пак те настигам. Е нормално! Който полицейско... Не, Фриклауре е ужасно. Айде... А ти автобус, ама това е бързи автобус, Василе, не забравяй, че е бърз автобус. Да, той е бърз, обаче знаеш как се обръща. И тука пътя не е от най-приятните. Аз го казвам с лек минимален сарказъм. Не! Чакай де, брат! Ахе, вратни, бе! Да ми помогнеш, ти ме обърна, викаш да ми помогнеш! След като те ударих. Еми... пред мен има още един дебелак, той е с Букукчински. Той се прекина. Или той ще удари двамата. Да. Той ни прекина и двамата. Аре, смяна, де! Смяна, че ме шибат! Извинявай! Защо ти шибат? Мале. А защо си спомням друг? Какво си спомняш пак аз? Джакъл! Айде, това става. Сотлотере. Банши! О, не, епича, получи си троенка джията. Що баншито не ми го даре на магистралата да ги изкъртя? Жал ми става. Така. Лошият късмет... Опитва се да не те убия. Ме преследва. Много е сложен този процес. Това е първата ми хубава кола за днес. Оп. Осми съм. Ей сега обаче ще ги... Мале. Първите двама са се отделили на... Този стеробайт ли е? Да. Тия се удариха? Смяна! Той получи мотор. Джизи ли беш? Клик. О, ти си клик ли? Да. Той има топ спид, обаче... Клика ми е любимата мускулка. Да го взема този топ спид първо. Така, газ! Айде, газ! Клика има добро ускорение, клика има всичко, той буквално е спортна кола. И то от по-бързите спорта. Добре! Колко ти е топ спида? Мали, ми за сега съм с 190 без Slipstream.
значи колкото мен бързи. Ама и сега ще взема си стрим. Любимото ми. То пак ужас. Как ужас бе, това е Калахари. Топ учито Кейт. Не бе брат! Всички подценявате колко е бързо Калахари, което ме дразни. Моля те, закажи ми, че този трансформ е бърз. Бърз е, много е кратък. Добре. А, тия си шибаха. Следващия обаче е по-дълъг, по-дълъг, такъв. Средно дълъг, не, по-дълъг от предния, но не е особено дълъг. Оле, трябва да го мина, трябва да го мина, че иначе... Добре. Ето, Калахарито свърши работа, настига по-дълъг. Дай, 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 дай. Айде вас. Аз съм спони, спокойно. Аз съм на оффроуд с танка, така че това не е зле. Даже се движа с 100 км. Я да видим. И си. Моля те. Стига бе. Не ме предавай, знам, че можеш да ми... Този е с формула и се завъртя. С формула на оффроуда е трудно. Да, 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 съгласен съм. Четвърти съм. Излизам направата, обаче с този танк сега ще изостана адски много. Първите двама непрекъснато се путат между другото. Гледам ги на картата. Това е много добре за нас. 120 ми е топ спида на магистралата. Добре. Виждам смяна пред мене. Аз съм със 150. Нагоре, виждам, нагоре. Ме. Изчезвай! Изчезвай! А ти си с това ли ме? Сега ще пучиш букук, а аз ще пуча бързо. Рейтър. И аз ти казах, дай му на Мерджана, аре ще те бутна, защото си ми приятел. Да, Мерджана. Ебат. Съжалявам. Дай му! Ще стипче малко. Дай, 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 дай. Добро завиване. О, настигам го! Ще го изям! Край тебе, ще му взема слипа. Той е с катафалка. Нищо чудно, че го настигна. Маля съм с 220. Първия с кво е? Дай, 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 дай. Айде брат, пусни малко, пусни малко. Изяждам го! Buffalo S. Айде! Явно е бързичък с това Buffalo. Направо, няма ли край? Има ли след нея смяната? Маля каква обръщалка! Не бързай да говориш, че Бокочиския камион те очаква все още. Аз го взех. А той пучи автобус! Аз съм съсе обаче! Сега зависи всичко аз какво ще получа. Да. Погнесете, не мисля, че ще настигна. Бърз съм, но недостатъчно. Дай, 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 дай. Оле, той има още 20 чекпоинта, бе, пич. Да. Леко ще те настигна, но смяна. Е достатъчно. Смяна. Покараш. Джестър! О-о-о, ес! Джестър ли бе? Чугун? О, маджима! По-бърз съм. Но не и на офроуд. Да, да, да. Джестър е по-бърз на офроуд. Маджимата е много лошо. Много лошо забива обаче. Моето завива също ужасно. Горе-долу сме с едни и същи неща. Дай, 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 дай. Още една смяна! Стига бе! Не, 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 не. Чакай, искам да изляза на правата първо с мъчивата. Мотор! Мотор! Ай, съхни, това е даже Санчес май! Не, Санчес! Не, БЦ! Yes, бе! Е, даже съм трети, брат, това зад мене ще ме настигне. Реза, дай му! Аз с вас ще финиширам между другото. Моля те, не, аз нямам, той наистина ще ме мине. Те даже всички ще ме минат. Ще съм пети, Василе! Еми... Кой откъдето? Ай, има още една смяна. Вау! Да ми дадем още един път. Джугуляр! И финишираме с него! Айде бе! Финишлайн! Мачкай! Атака! Трети брат. Топ състезание! Топ, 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 топ! А, топ ти е главата! Така, айде! Тук трябва да внимаваме, че пистата ще ни предразположи за повече блъскане. Ех, то с предразположения, Васил, мамка му. Монстър е, дано не ти се пада танк. Ай, ти близнак ли имаш? Е трудно. Да, с малка буква. Тук внимавай за чекпоинтите. Естествено, така. Няма да цепя завой по никакъв начин. Минавам си директно през чекпоинтите, не ми показа рискове. Няма да ги поемам. Оле, само хората да не ни поемат, че... Аз си зависи от тебе. Моля да се пусни, се пусни, се пусни, се пусни. Видях някой, който изпусна чекпоинт. Аз се надявам да се пусе... А! Сабре! Къде си? Леле! Абе, ме завъртя, то забравих, че съм на контакт между другото. Джубилето ме отнесе, брат!
Джубилето ме отнесе направо. Така тежко ми влезе. Засилвам се. Блъснах май моториста без да съм го пипал нещо. Леле, ти е добре, че ударих, че щях да... Леле. Кой си бе? Някъде за тебе малко съм. А, добре. Ме изпреварват в момента, защото съм с оффроуд кола. Внимавай, че тук има завой. Знам аз. Е, за кога е? Султан! А, не, точно го удара сега. Ай! Има инсърджент и мотор. Перфектна кола за отмъщение. Брат, завивай, но, завивай! От всичките. Мале, пича това. Много бавно зави. Как да не убия някой, погледни никаква глутница да има тук. Добре! Успях да си измъкна, леле! Леле! Удариха се май. Васи, как си измъкна, бе? Не ме бутай! Чакай, че това не го видях от... Убивам това, че гледаш други работи, човек. Не мога да се измъкна, те ще мога изкажат иначе. Трябва да ги разкарам всички от себе си. Загубих си преднината. Братле, или ми отстъпваш място да те изпреваря, или те убивам. Опа! Еми... Нямаше откъде да мина и го ударих без да искам. Съжалявам, братле, не беше нарочно. Опитах се да те мина. Так, какво ме от... Някаква мантинела стърчеше настрани, да не видях тук нещо начукна. Смяна. А, затова като... Дужавам комода. Ти ли си зад мен? Не, по-назад съм. А, ти си на миналата смяна. Или? Не бе, пич, на същия завой сме. 7-8 нещо клас. Аз си получих кармата за това, дето го ударих, ама не беше нарочно. Но се да не го убия, ама... Та, удариха първия. Леле, насрещно ли? Да. Белички ли беше първи? Първия е жълт и е много напред. Леле, той е много напред. Той е... Ама скалов трък е! Скалов трък е! Добре. И аз съм с нещо Vulture, добре. Волчър. Средно, ама... Пишеше, не видях се. Ето го халф... Леле, той те удари нарочно. Споко. А мене ме пропусна лад? Или не ме видя? Е, са ще види. Не мога му направя нищо! Той е с халф трък, как ще го удариш? Как да го засиля и да го изпратя на север, брат? Той се опита май да ме удари нарочно. Верно ли? Се опитал да някой да те удари нарочно, не мога. Повярвам се, но не сме на контакт с състезани. А така. Не, това не зави! Човек! Гадно хабанеро! Ама тя големите всички се опитват да шибат! Оле, това е на две обиколки, маняк! Аз забравих! Забравили? Да. Този викам какво? Си. Помагам ти. Братле, той лагна в мен назад. Викам си състезанието замина край. Добре. Два камиона пред мен. Не ми даде чекпоинта. Единия камион големият цистерната бута нарочно. Не ми даде чекпоинта! Ей, 7-7, ти всеки път ми правиш този трик. Като ти скочи с капаната задница. Не, бе, utility truck! Ау, монстъра се наигра. Дай спри с това, бе! Дай ми поне някакъв по-бърз камион. Ако искаш толкова камион да... А, не, аз губя. Тък му щях да ги мина тия камиони, човек. Искам поне 120 да дигна, за да съм сигурен, че няма да му нищо. Той излетя в морето. А, не, настигаме револтър. Мисля, че ще му убие. Еми, аз ще се боря за топ 3. А защо не и за топ 1? Поправи револтъра. А той ще ми пуска слипстрим ли от? Благодаря ти адски много, човек. Първия не знам къде е. Благодаря ти адски много. Опа, този щях да го ударя без диска. Леле, леко ще те убия. Олеле. Не, олеле. Това са скалта, Саше, има отмъщение. Внимателно, мора да се мотор, мора да се мотор. Уилярд, не! Много ти благодаря, GTPG. А то получи и Rocket Voltic. Майко, сега тук ако набие гъста на Rocket Voltic. Ей, аре де! Човек, ама как ни спират някои хора? Първия хвърчи, брат, напред. Да, защо не ставам прозрачен? Бич, даже Rocket Voltic се удари. Оле, втория и третия! Да, втория и третия, видях ги как се прекинаха там. Не, мале. Аз не го сега челно. Тежки катастрофи. Добре, аз имам време.
Пича е с бат. Първият е много напред, тоя сте 20 хвърчи. Въй, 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 въй. Чай да не го ударя да го пръстакам. Някой тука направо изрина. 3-4 човека. Смяна. Ай, тука okay. Преди. Вигеро. Даде ми най-бавното от тримата. И аз съм така, не бой се. Смяна. Но не е бавно. Мале, всички са за супер коли, бе, човек! Аз съм вече с супер кола, обаче. Така, давай, давай. Ае, чиджи! Мирва си на бавно, в тебе ни трябваше! А ти пред мене ли си, бе? Блъсвай се черво в тебе, бе! Ама ти ли бе, ти си пред мене ли, кога? Да, бе, аз съм пети. И не казваш, аз си мисля, че си назад. Не. Не, бе, от. Кога си ме минал? Сега му да знае, че ще го ударя, ако не внимава. Сърфър! Хайде! Рип състезание. Само аз мога получавам толкова много бухути. Гардиан! Еми, осми съм. Е, ти не си с много добро нещо. Айде, той отзаде ще ме направи на нишесте. Виждам го. Така. Не съм с никак добро моля, нещо. Моля. Свирка ми нещо. Къде ти е тоя гаден сърфър, бето го? Махай се! Махайте се всички от мен! Трябва да те мина, тоя се удари. Няма да ме минеш. Финал е следващия чекпоинт. Кой е с по-бърз? Ели. Има с по-бърз чекпоинт! Ес, топец съм! Хайде! Успях някакси! Как. Кое е топ 10 искам да си остана? Брат, не, моля ти, мале, как, мале. Как може да остана чекпоинтите по средата на завоя? Абе, хора, не се къцат тия завой, не мога го лепнеш там. Знам. Така, о, това ще бъде доста дълго. И няма магистрала, но има прави. Охо, в богатия квартал. Не, покрай него малко. Ууу, финала ми харесва. Така, монстаре. Аз съм Сърчо, идвам от горица. Да ви кажа, че ще легнете в моята кошница. Психопат. Ти ги дрънкър. Не знам. Психопат. Не... Ти не си ли? Не те бива за фристайлър. Обиде се. Е, истината. Само истината. Накърни сърцето ми, ти, ох, нахалник. Нищо, твоето сърце е доста здраво, така че... Без ти да можеш да правиш даденото нещо. Е, да, но и ти не можеш, очевидно. Не можеш да оцеляваш пико, ако ти не можеш да правиш нещо, което трябва. Добре, извинете. Ще те запиша на България, търси талант, без да знаеш и ще видим. И как ще ме накараш да отида? Дори да ме запишеш? Ще те отвлека. Оу, вау. Добре. Аз ще им кажа, тук съм против моята воля, така че... Нищо, ти ще трябва да фристайлваш. Ако ви пробия ушите и ушите по тъпънчета ви се разпаднат... Аааа! Да, човек, помислих, че ще го хлъзна! Помислих, че ще го хлъзна! Не! Аз ще ти хлъзна друго на тебе. Къде си да те шибна? Проблема е на това да движиш с някой до тебе, че точно... Не си знам колко е широка колата ми. Е, това дето виждаш пред себе си. А, добре, чао. Пусни си в стрим. Чао. А, братлето ми пускава. Това не ми помага по никакъв начин, защото автобуса е твърде бавен. Дай. Добре. Смяна? Тука... Къде е? Няма. Как няма? Ей, сега чак. На доковете. Те 20! Любов моя! Добре, виждам я. Не на доковете, що ме ложиш? Трябва да те стресирам малко. Казах, добре. Ама трябваше да се удара на залов някаква табелка, докато е, ме сменяше, брат. Добре дошъл, аз се ударих. За да изпред цялата засилка, брат. Добре, супер, що ми ти се ударил. Не може само аз. А тия първите, какво получават? О, карам с 270. О, да. О, да, и съм на правата. И съм на чисто правата. Смяна. Нещо тръмна. Ганг Бурито, стига бе за втори път днес. Брат, нямам от кой да взимам слипстрим, всички са се разпрочатосвали на 50 км от друг. Всички ме изпреварвата съм се шупал и ми даде Бенсън отново. Тоя камион вече съм алергичен от него. Бенсън, не искам да виждам. Моля те, спри да ми го даваш. Дай ми
втори автобус по-добре, честно ти казвам. Миличкия. Пен сам, брат. Така. А това ганг бурито всъщност не е чак толкова зле, колкото си мислех. Ганг буритото е бързо ганг. И получих парк рейнджър. Ганг буритото е едно от топ 3 най-бързите ваншите. Давай, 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 давай. Power Rangers. Смяна, може как... ли нещо изключително не бързо? Камачо, не е добре за терена. Да, сега отиваме в квартала с завоите. Всъщност не е Камачо е бързо, но не е супер кола, никакъв случай. Оле, тука сега ако имаше контакт. Първия, какво кара? Ако имаше контакт, ще кара съм толкова тилт на тия два камиона автобуса, че е направо... Моля ти се, моля ти се, искам изнеса цялата... Леле, два мотуриста ме минават. Искам опресор. Ама как съм толкова назад? Дори не виждам толкова да сте пред мене, моля хората. Аре! Монстър е ти, от... не знам до какво си алергичен, обаче аз съм алергичен от ванчета. Още едно ванче! Мумбин! Еро, ли аз не разстигна. Къде си? Кой си? Зад тебе съм точно. Зад миксера съм. Не може! Не може! Никой не те е питал. Аз ти казвах правда. Аз ще изям с... Мале, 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 монстъре. Ей, сега ще получиш бавна кола. Аз ще получа изтребител. Аз ще получа изтребител. Айде, изтребител. Айде, изтребител ще формула! Айде, бе! Ако изчезе, получих бавна кола и ти получи наистина изтребител. Пръдни, бе! Пръдни наистина, пръдни! Мале, с 200! Леле, набира! Номера и ще го дам на всички. Не! А така, пътаван! Пътаван, Василе! Чебурашка мръсна. Как се обърна, бе? Върни се още един път да ти е яко. Няма. Ти си уейст на тотално формулата. Млъкни! Няма да мъкна. Трябва да си знаеш. Да те тилтва. Психиката да не ти издържи. Добре, добре. Бъркай се! Да. Точно затова играта ми дава втори шанс с Тайпан. Айде, да. Аре, бе, брата, на мене ми даде фан. Аааа! Аз съм само с буклуци, не ми викай я! Няма само аз. Сам... Ей, кара ли автобус? Кара ли камион? Карах два. Ванчета. Не, камион, не автобус. Ванчетата са 10 пъти по-бързо от тях. Трети съм. Аре, трето, бурито! Yes! Стига, бе! Дай ми бързо! Дай ми бързо! Мазах, бе, пайоти, бе! Yes! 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 Е, той е с курума тайм атака! Толкова съм бавен, че дори Slipstream не ми пуска. Да... О, добре, не съм... Е, той финиша! Не, пети ще съм! Човек! Щях да съм първи, ако беше нещо бързо! Щото всички пред мен получиха да пуци! Моля те да съм седми, любимето ми число. Добре, седми съм. Е, да, аз си уейстах. Как си уейстах формулата с това преобръщане? Да, това си потаван, заслужаваше го, между другото. Така ще да ти е тъпо. Между другото, аз вчера бях на премиерата човек на новия Дедпул с Варкулака. Мале, филма е брутален. Препоръчвам ти с 3 ръце направо. 11 от 10. Нямаше... Колкото си спомня, му хваляха много директора, ама не помня кой беше. Човек! Просто гледай го, няма да съжаляваш, наистина. Много е добър. Айде! Да те видим, монстърче. Ко ще ме гледаш мене? Аз съм тук, за да те подкрепя теб. Еее! Айде, Хана Монтана, давай старта да почваме, че не мога да седя по-очирено на място. Честно да ти кажа, не знам дали искам да почна, че... Мисъл? Сега ще виж. Като почна с блъскането. А, на контакт сме, верно. Да, верно. Верно. Пирачки вас се. Да бе, аз си ги давам. Добре, горе-долу се откъснахме. Смяна? Мотор ми даде. Да, да, на тебе е мотор. Тук киш ли ти даде, чакай. О, той се обърна.
Не знам от какво, наистина. Нищо. Удари камъче, давай бързо. Имаш време, сега ще ти дава само хуй неща. Какво правиш ти с този мотор, бе? А, отнесаха. Ле, монстър е, драгваш ме. Извинявай, затова се отръпвам. Оле, иска да ме изкарат! Ще превървам. Аз ще набия спирачки, защото съм умен. Ето така. Мале! Имам. Чакай. Ще кажа, че свобода място не е просто смешиво. То ще го завъртя сега, за да ти направи какво не е. Нищо, 12 съм. Това се знаеш ли какво? Разбираме със следващия път, като ти се сбавно нещо ми пусиш на мене си. А, вау. Нищо май не се разбираме, ти изчезвам състезанието. Да! Може би. Хайде ще те изчакам, че ми стана жалко. Какво да ме чака? Скарай си. Аз ще завърна. Не се притеснявай. А, то пред мене ти ги върши. Васе! Точно казваш, ще завърнеш, обръщам се отново и гледам, нямате. Качих се да оставя подаръци на децата. Дядо Коледа не им беше оставил. Ай, че с тоя се ударихме по бахтите по панарския начин. А, човек. Първо, че лоши коли. Защо се опитах да издрифтя, все едно съм бот. Явно си, не знам. С тоя се ударихме. Този как взе чекпоинта? Ле. Той мога да вземеш от 10 метра. Аз мисля, че приключих. Леле, ти наистина нямаш никакъв късмет. Тук е така. Добре, тук е хубаво се хлъзнах. Знаеш, кой е план, имам план, гледай какво ще направя. Ме, той аз съм отпочил също глас. Какво ще ми взимаш слипстрима и ще ме засилиш с 500? Това е най-добрия план. Стига, ходи на зигзаг! Ама, ти ме блъсна! Давай. С 190 съм. Леле, майко те! Карай! Смяна, добре, изкарах я! Паджо, айде, приятел, се спорене, ти пожелавам. Остана в историята. Ако с тия букуци успея да изкарам до топ 5, се гордея със себе си. Ами гордея се, защото имаш шанс. И с, нали, начинът на каране на останалите. В тази недружелюбна среда. А, убихме формула. Ах, това ме блъсна, обаче ме бусна. Добре. Пенумбра. Пред мен има... Тебе не ти дава нищо добро. Що бе, тя не е толкова зле. Карай още малко. Карам. Еее! Дейам. Кво стана? Изчункаха ли те? Аре, втория не беше толкова виновен. Ама първия... Пепи, съжалявам, брат. Просто... нервичките ми. Мале, ти си доста пред мене, бе. Колко ли беше паджето наистина? А, така! Добре! Добре, сега се завръщам. Това състезание е топ 5. Не ме интересува. Не ме интересува за лошото начало. А, брата, бе, тия не могат ли да завият просто, бе, като виждат, че съм... Къде беше финиша, бе, луд? О, не гледах. Някъде напред. Тоя зеленият ти те притиска доста, обаче. Притиска той. И аз ги притискам. Дай, моля ти се нещо. Моля ти се, опресор, моля ти се. Стигаме те обаче, аз мисля, че се случи нещо. Заминах аз. Това беше транспортър. Какво е това? Автобуса гръмна. Ванче, пред мен има пакър, мисля, че. F620. Този получи фаджо за тебе, така че нямаш проблеми. Само с този ще играеш. Този е достатъчно, братле. Спри, документи за проверка. Ти си жандар, бе, не си такъв да ги спираш. Не ме интересува. Аре, моля ти се, смяна. Да. Ай, бързо, да. Ама е мъсъл. Мусаякъл. Трябва да внимавам как го карам. Той, моето е мъсъл.
А, там май се удариха, да, там се удариха. Видях тежка катастрофа. Василик, какво правиш? Това не е мускула, е класическа, бе. Абе, усеща се като мъсъл. Не. Ти ли си това? Аз съм. Мизерник, Саш. Мръдни се, мръдни се. Мале, как се ударим, как се ударим? Как ускоряваш толкова бързо? Не ускорява тази кола, върви яко! What, не успях да мина никой, тия, какво са карали, бе? Честър! Опа, джиджи, приятно състезание. То пред мене пучи ванче. О, ти пучи толкова хубавия честър. Да. Така? Ти мога си първи, между другото, първия не кара нищо бързо. Първи обаче не го виждам на картата, само да ти кажа. А, чакай, аз мисля, че... Да, беше хубава първия. Може да си втори. Втори ще съм. Да! Не, трети. Чакай, обърках се. Добре, еми! Доволен съм. С малко нервички, изкарахме до трета позиция някакси. Добре, аз съм изключително доволен, че изобщо имаме победа. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.